Здравей и добре дошъл в тази йога нидра практика. Аз съм Марина и в следващите минути ще се отправим на красиво пътешествие навътре към теб. С моите насоки ще ти помогна да навлезеш в разтапящо приятно състояние на пълна мускулна, ментална и емоционална релаксация. Настани се в топло и осамотено пространство, в което се чувстваш спокоен. Загаси светлините или използвай възглавничка за очи. Така ще дадеш сигнал на тялото да се отпусне, а възприятието си ще обърнеш навътре. Легни по гръб на йога мат или в леглото ти. Ако повърхността, върху която лежиш, е твърда, можеш да поставиш под коленете възглавница или навито на руло одеяло. Това ще облегчи напрежението в коленете, а на кръста ще осигури по-плътен контакт с пода. Ако имаш неразположение в кръста, ти препоръчвам да се настаниш в леглото. Покрий се с нежна завивка за повече комфорт. Краката са приятно раздалечени, стъпалата са отпуснати в страни. Ръцете са разположени свободно от страни на тялото, с длани обърнати нагоре. Главата и гръбнакът са в една линия. Сканирай за момент цялото тяло и премахни всичко, което ти пречи, стиска или тежи, като ластик за коса, фиби, очила, часовник. Вдишай дълбоко, изпълни корема с въздух. Издишай изцяло. Чувстваш се напълно комфортно. Вдишай дълбоко през носа. Издишай през устата. Освободи всичко ненужно. Вдишай дълбоко през носа. Издишай през устата. В процеса на отпускане дължината на мозъчните вълни се забавя до алфа и тета честоти. Логическият ум притихва, като така улеснява достъпа до подсъзнанието. Подсъзнанието е складът, където се помещават нашите автоматични програми, разбирания и убеждения, които често не сме избирали сами за себе си в съзнателна възраст. Подсъзнанието влияе на начина, по който интерпретираме събития, реагираме в ситуации и взимаме решения, като така създава и управлява нашата лична реалност. Ако желаеш да промениш и обновиш вярвания и дълбоко заложени убеждения, можеш да го направиш изключително ефективно, когато мозъкът ти работи на алфа вълни по време на медитация.
Представи си това състояние между будността и съня, като едно магично пространство, където всичко е възможно. Използвай възможността да видиш, усетиш и да се насладиш на всички позитивни промени, които копнееш да реализираш в живота ти. Да се срещнеш с подобрената ти версия. Да видиш най-смелите ти мечти сбъднати. Ти си абсолютният творец на тази реалност. Докато те водя с думи към това блаженно състояние, позволи си постепенно да се отпускаш. Остави се на гласа ми да те води. Няма нужда да се концентрираш или анализираш. Просто се отпусни. Наблюдавай усещанията в тялото и се наслади на това време, което си подаряваш. Ако има още нещо, което искаш да промениш в ползата, сега е моментът, преди напълно да се отдадеш на практиката. Затвори очи и си повтори на ум: аз практикувам йога нидра. Оставам буден и неподвижен по време на практиката. Дай разрешение на мускулите на цялото тяло да се отпуснат. Отпусни още мускулатурата на лицето, челото, веждите, междувеждието, мускулите около очите, мускулите около устата. Отхлъби долната челюст. Устните остават съвсем нежно докоснати. Постави езика на непцето зад горните предни зъби и го отпусни приятно. Усети как раменете се разтапят към повърхността под теб. Ефирното усещане за релаксация се разлива по целите ръце до самите върхове на пръстите. Целият гръден кош се изпълва със спокойствие. Усети как потокът от релаксация се разлива в целия корем. И се насочва надолу по краката към ходилата. Целите крака са отпуснати, умекотени. Изпрати нежно вниманието си
към гърдите и тяхното микродвижение. При вдишване те леко се повдигат, за да потънат отново при издишване. Наблюдавай движението. Толкова е плавно и приятно. Отведи вниманието си към пространството на сърцето. Нека останем тук за момент. Представи си как дишаш през сърцето. Усети как то се отваря и разширява при вдишване и се омекотява при издишване. Отваря се и се разширява при вдишване. Омекотява се при издишване. Може да го видиш да се разлиства като роза при вдишване. Омекотява се при издишване. Усети връзката с твоето сърце. Осъзнай, че това е твоето сърце. То е само и единствено твое. Свържи се с неговата финна вибрация. Сега те каня да създадеш своя санкалпа, да формулираш свое съкровенно, лично твое желание. Остави сърцето да те води. Попитай го за какво копне и чуй какво ти нашепва. Какво би желало сърцето ти да изпита, да присъства в твоя живот? Формулирай желанието си в кратка, позитивна форма в сегашно време. Може да допълниш изречението "Аз съм" или "Аз имам" и визуализирай желанието ти изпълнено. Как изглежда животът ти сега? Свържи се с тези трепетни емоции в тялото. Позволи на емоцията да изрисува
нежна усмивка на устните ти. Потопи се в красотата на твоята мечта. Повтори си на ум твоята санкалпа 3 пъти при всяко издишване и чувствай. А сега нека съкровеното ти желание да се разтопи в областта на сърцето. Нежно премини с вниманието си към дясната страна на тялото. Осъзнай палеца на дясната ръка, десния показалец, среден пръст, безименен, малък пръст, дясна длан, задната страна на дланта, китка, предмишница, лакът, горна част на ръката, дясно рамо, подмишница. Нежно изпрати вниманието си и отпускай дясната страна на гръдния кош, дясната страна на корема, дясната зобедрена става, бедро, коляно, задна част на коляното, подбедрица, прасец, глезен, пета, цялото дясно стъпало, големия пръст на десния крак, втори пръст, трети, четвърти, пети. Осъзнай цялата дясна страна на тялото. Премини с вниманието си към лявата страна на тялото. Отпусни палеца на лявата ръка, левия показалец, среден пръст, безименен, малък пръст, лява длан, задната страна на дланта, китка, предмишница, лакът, горна част на ръката, ляво рамо, подмишница. Осъзнай лявата страна на гръдния кош, лявата страна на корема, лявата зобедрена става, бедро, коляно, задна част на коляното, подбедрица, прасец, глезен, пета, цялото ляво стъпало, големия пръст на левия крак, втори пръст, трети, четвърти,
пети. Осъзнай цялата лява страна на тялото. Релаксирай още седалищните мускули, гръбначния стълб, лопатките, задната част на врата, задната част на главата, точката, в която главата допира повърхността под теб. Целият скалп, чело, очи, скули, устни, челюст, брадичка, цялото лице, отпусни цялото тяло от върха на главата до върха на пръстите на краката. Повтори си на ум: аз съм буден и практикувам йога нидра. Ако през ума ти минават мисли, просто ги наблюдавай, оставяй ги нежно да си отидат. Не се вкопчвай в тях, остави ги, върни се към практиката. Осъзнай дъха, без да променяш естествения му ритъм. Започни да броиш наобратно броя вдишвания и издишвания, като започнеш от 27 до 1. Не е важно да стигнеш до 1, а да се опиташ да запазиш поредността. Ако изгубиш поредността, започни отново от 27. Нека започнем заедно. Вдишваме 27, издишваме 27, вдишваме 26, издишваме 26, вдишваме 25, издишваме 25. Продължи самостоятелно практиката.
Твоето тяло е напълно релаксирано. Почувствай го тежко, като олово. Толкова тежко, че леко потъва с 1 сантиметър към повърхността под теб. Нека повърхността поеме тежестта на тялото. А сега привикай в ума си усещането за лекота и абсолютна безтегловност. Тялото ти става леко като парце. Толкова леко, че сякаш вече не се докосва до земята, а се рее над нея. Изпитай лекота. Покани чувството за студ в тялото. Представи си, че влизаш в ледена вана. Около теб плуват купчета лед, а ти се отпускаш в интензивното усещане за студ. Позволи си да се потопиш в усещането за студ. А сега притегли усещането за топлина в тялото. Почувствай топлите слънчеви лъчи върху кожата ти, когато се разхождаш по плажа. Усети горещия пясък под стъпалата. Почувствай се обгърнат в топлина. Удоволствието кара тялото ти да се отпусне още по-дълбоко. Топла лятна нощ е. Представи си, че си се настанил удобно в приятен автобус. Движиш се гладко и равномерно през нощта. Харесва ти спокойната атмосфера на това пространство. Въздухът е свеж.
От прозореца влиза нежен бриз със сладък дървесен аромат. Оглеждаш се наоколо. Всички пътници спят блаженно. Поглеждаш през прозореца. Движиш се по малък път през стара и красива гора от смокинови дръвчета. Поглеждаш нагоре и пред теб се открива много специална гледка. Безброй ярки, пулсиращи звезди са обсипали нощното небе. Изглеждат много по-големи, по-изкрящи и по-близо от всякога. Присъствието им е ясно осезаемо. Като се загледаш по-дълго в някоя звезда, усещаш необикновената й вибрация. Чувстваш се свързан с тази брилянтна пулсация. Тъмносиният цвят на небето е толкова плътен и дълбок, че сякаш можеш да го докоснеш с поглед и да усетиш текстурата му. Усеща се като кадифе, като одеяло от кадифе и прелесни диаманти. Звездното небе те прегръща и ти напомня, че си част от много по-голямо цяло. Топлият нощен въздух носи усещане за уют и единение. Всички елементи в този момент се намират в съвършен унисон и хармония. Има нещо истински приказно, сюрреалистично в тази нощ. Сякаш си встъпил в картина, нарисувана от талантлив художник. Автобусът плавно спира, а ти точно това очакваше – да разгледаш това необикновено място отблизо. Излизаш навън и вдишваш дълбоко вкусния летен въздух с аромат на смокини. Притваряш очи и с още по-голямо удоволствие се изпълваш с ароматен въздух. Вече си абсолютно сигурен. Искаш да влезеш в тази гора. Знаеш, че там те очаква нещо истински специално. Пред теб се открива малка пътека и с вълнение се отправяш навътре. Гората
толкова спокойна и красива. На какво чудно място си попаднал. Безброй малки светлинки блещукат наоколо. Светулки те съпровождат и осветяват пътя ти. Земята под краката ти е така топла и мека като памук. Заслушваш се в разнообразните красиви звуци, които те заобикалят. Вървиш през вълшебната гора и изживяваш върховна наслада през всичките си сетива. Всяка фибра от тялото ти присъства и изживява напълно това приключение. Свързаността с момента, която изпитваш, е истински магична. Придружен от малките светлинки, продължаваш да вървиш по пътеката. Дочуваш познат ритмичен звук на морски вълни. Правиш още няколко крачки и пред теб се разкрива райски красив плаж. Вече отвъд гората виждаш, че е ранна утрин. Слънцето е на път да изгрее. Птички изпълняват красив концерт, на който ти си единствен и специален гост. Небето е обагрено в меки пастелни цветове. Посядаш на мекия пясък и оставяш погледа ти да се рее по хоризонта в очакване слънцето да се покаже. В този момент на пълно единение с природата пред погледа ти минават двойка делфини, нежно издигащи се над водата и гмуркащи се отново надолу в красив танц. Проследи ги с поглед. Умилен от срещата с тези изумителни същества и абсолютното съвършенство на природата, от сърцето ти избликва неописуема радост, възхищение и благодарност. Чувствай. Първите слънчеви лъчи погалват лицето ти и си напомняш,
че си благословен със смелост да поемеш по своя личен път, с доверие в способностите ти. Вселената те подкрепя, напътства и обожава. А ти обичаш да се впускаш в приключения. Колкото повече се доверяваш на Вселената, толкова по-осезаема става подкрепата й. Вселената ти сервира удивителни възможности, за да те заведе там, където си пожелал да бъдеш. Усети нейната нежна и мощна подкрепа. Избираш да виждаш красотата навсякъде. Избираш да живееш в светлина. И светлината се умножава и умножава във всяка сфера на твоя живот. Сърцето ти прелива от благодарност за избора ти да бъдеш осъзнат, да изследваш невидимия свят и така да стигаш все по-близо до твоята есенция, до твоята чиста и светла същност. Пътят навътре е красив. А сега си спомни твоята санкалпа. Усети сбъднатото ти желание със сърцето. Приеми го в сърцето и усети, че го заслужаваш. Налей всяка клетка с това сладостно, окриляващо чувство. И така, докато вибрираш на честотата на твоето сбъднато желание, повтори си на ум твоята санкалпа 3 пъти при всяко издишване. Сега събери цялата мощ на твоето съкровенно желание в един дъх и го изпрати към Вселената. Нежно вдишай. Бъди сигурен, че тя те чу. Сега плавно се върни на райския плаж. Гледай се още веднъж в този пейзаж. Вземи си колкото и каквото ти е нужно от неговата магичност.
Можеш да продължиш пътешествието си към територията на съня или леко да започнеш да връщаш осъзнаването си към физическото тяло. Осъзнай пространството, в което медитираш. Осъзнай позицията на твоето неподвижно тяло в това пространство. Нека чрез дъха върнем движението в тялото. Вдишай дълбоко, проследи пътя на дъха дълбоко в корема. Издишай нежно. Вдишай дълбоко, зареди тялото. Издишай нежно. Върни се към естествения си дъх. Когато си готов, можеш леко да раздвижиш пръстите на ръцете и краката. Китките и глезените. Раздвижи нежно главата надясно и ляво. Протегни се с огромно удоволствие. Бавно премигайки, отвори очи. Благодаря ти, че практикува йога нидра с мен. Сега си зареден със свежа енергия и яснота. Сподели ги със света.